Ако желаете да използвате данни от ТНС номенклатурата в BM21, трябва да отворите обекта, в който ще ги добавите, анализът, в който ще се работи и в него да натиснете бутонът ТНС, който се намира над таблицата с ресурсите и с разходните норми. Натискайки това бутонче, по подразбиране програмата трябва да ви покаже номенклатурата, но ако не е оказан пътя, ще се зареди нормална форма за настройки, в която трябва да намерите в папката на BM21 директория TNS Data и в нея да посочите файлът tns.data21. Така вече се отваря номенклатурата. Тук може да изберете от коя книжка искате да вземете информация, от коя група и съответно в намерените операции да намерите подходящата. Избирайки в горната таблица съответната операция, в долната табличка се зареждат данните за нея, като вдясно може да видите и допълнителна информация. Когато сте готови с избора си, натискате бутончето включва. В момента имаме два вида труд добавени в анализа, като натисна бутончето включва. Програмата добавя избраният от мен труд по ТНС в анализа, като в забележка се описва кой точно номер, откъде точно са взети данните, по коя книжка, по коя група. Това нещо после може да бъде разпечатано и в таблицата с анализите.